Става тук, бе, хора, какви са тия спящи красавици, красавци? Абе, хора, 14 февруари е, бе. Абе, Свети Валентине, ставайте, бе! Ай, оркестъра! Мама! Ставайте веднага! Някой звънял ли е на Преслава? Аз? Не съм. На Грахич някой звънял ли е? Всичко окей. На Борито Султариски? Да. Готов ли си за Мега Мегами? Ела на партито на любовта, за което ще говори цяла София. 14 февруари, вторник. Начало 23 часа. Бъди в елитната компания на Азис. Азис Груп, Преслава, Борис Султарийски, Цветелина Грахич, Васил Чергов и Спас Манев, Диджей Макси и Диджей Коце, Балет Мегами, Акробатик шоу Мегами. Мега 14 февруари в Мега Мегами. Телефон за резервации 0879 333 999. Тук си, нали?